Аз съм Моника Писън-Кънева от Организационния комитет на София Прайд. До мен е Майкъл Кешман, британски политик, и Марко Марков, също от Организационния комитет на София Прайд. След малко ще се присъедини и Радослав Стоянов. Ще започна с общата информация за София Прайд 2014. Тази година Прайдът ще се състои в събота на 21 юни. Сборният пункт е от 17 часа пред паметника на Съветската армия. Маршрута на шествието ще дискутираме след малко, когато дойде Радослав, тъй като в момента обжалваме решение на Столична община във връзка с ограничаване на първоначално предложения от организаторите на шествието маршрут. Радослав ще даде малко повече информация по този въпрос. За темата на Прайда. За няколко поредни години ние избираме лозунг на Прайда "Различни хора, равни права". Тази година темата и фокусът, на който се спряхме, е липсата на политическа подкрепа и липсата на системни политически действия за утвърждаване на равнопоставеността на лесбийки, гей мъже, бисексуални, трансполови и интерсексуални хора в България. Защо избрахме тази тема? Вие знаете, че България е една доста политизирана страна, в която политиката като че ли заема огромна част от живота на хората и така прокарва път в всички сфери от ежедневието. Без политическа воля за промяна в съществуващите обществени нагласи, без политическа подкрепа, общественото мнение и традиционните предразсъдъци към хората с различна сексуална ориентация или полова идентичност могат да останат непроменени в едно много продължително време напред в бъдещето. Майкъл, който е до мен, ще даде пример за това как в Великобритания именно политическото лидерство е довело до бърза промяна в обществените нагласи и т.е. процеса на промяна тръгва с подкрепата на политици, в крайна сметка. Точно за това искаме да поговорим днес. Как да постигнем този тип подкрепа, която е изключително нужда за нас, активистите, за да можем да променяме нагласи, отношения, мнения към хората от нашите общности и какво още липсва в България, за да даде кураж на определени политици да заемат челни места в този процес. Това е най-общо казано фокуса на тази годишната ни кампания, в рамките на която ние всъщност отправихме писма за подкрепа към всички водещи партии в страната, т.е. към всички партии в страната, с изключение, имаше ли изключение в този списък на партиите, които открито се обявяват против равнопоставеността и против гей хората по-конкретно. До момента сме получили 2 писма на подкрепа от партия Зелените и от Българската левица. За съжаление, нито една от основните политически сили не изрази писмена или устна, или каквато и да била публична подкрепа към организаторите на София Прайд, към нашата кауза. Този тип липса на отношение е много притеснително за нас, тъй като то дава възможност на негативния дискурс, а именно дискурса, който утвърждава неравнопоставеността, който предизвиква агресия, който кара обществото да мрази и да не приема различните. Този дискурс се разраства неимоверно, когато липсва положителен дискурс, който да му противостои. Точно за това политическата подкрепа за равнопоставеността е ключова, за да се постигне в крайна сметка напредък в отношението към групите, които ние представляваме. Това като въведение ще дам сега всъщност думата на Радослав да каже малко повече за двете жалби, които пуснахме наскоро към административен съд за 2 решения на Столична община, касаещи организацията на събития, свързани с София Прайд. Добър ден и от мен. Имаме ли също звук? Добър ден и от мен.
На време тази година успяхме да заявим пред Столична община един прекрасен маршрут на Прайда, същия всъщност, който беше и заявен през 2012 година, най-хубавия Прайд, който може би сме имали до сега. Също така, както всяка година, и тази година се организира културна седмица към София Прайд. Тоест София Прайд не е само шествието, както често смятат хората. Преди и понякога и след него има културна седмица с изложби, има изключително интересна филмова седмица, за която Марко Марков от младежка организация Действие ще говори след малко. За съжаление обаче тази година получихме 2 съгласователни писма от Столична община. Едното по отношение на една от изложбите в културната седмица, а другото по отношение на маршрута на София Прайд. Съобщението, т.е. писмото по отношение на изложбата беше изключително разочароващо, защото ние искахме да проведем изложба в пешеходната зона на булевард Витоша в София в продължение на около една седмица. От Столична община в крайна сметка ни инструктираха да проведем тази изложба за 3 часа в рамките на огражденията на началната точка на самото шествие. Тоест целият смисъл от тази изложба, с извинение за свободния изказ, отиде по дяволите. Фактически тя няма как да бъде видяна от широката общественост. Нейното послание, което е всъщност свързано с открити гей атлети, които са имали страхотни постижения като спортисти и са гей и не се срамуват от това. Ето това прекрасно и позитивно послание ще остане заглушено. Другото писмо пък съкрати маршрута на София Прайд, бих казал наполовина, даже бих казал може би на 1/3 от първоначално заявение. И това се случва впрочем за поредна година. До сега, откакто аз имам отношение към организацията на София Прайд, не е имало година, в която първоначално заявеният пред Столична община маршрут да е бил запазен, винаги е имало промяна, винаги е бил съкращаван. Чашата на търпението мисля, че преля. Обжалваме и 2 писма съгласователни на Столична община пред Административен съд София град. Тук идва другият момент. По член 12 за Закона за събранията, митингите и манифестациите производството е бързо, произнасянето трябваше да бъде в рамките на 24 часа. Жалбите сме внесли, 2 жалби по 2 писма сме внесли в понеделник. Знаете, днес сме четвъртък, нямаме все още решение от съда. Надявам се днес до края на деня, при изключителни обстоятелства, утре до края на деня, вече да имаме яснота какъв всъщност ще бъде маршрута на София Прайд. Това зависи и сега от съда. В противен случай ще сме принудени да се съобразим с изключително съкратения маршрут, който е подаден фактически от общината, макар документът, писмото от тяхна страна формално да се нарича съгласователно, този маршрут не е съгласуван с нас. Ние не сме дали окончателно одобрение, напротив, в лична среща с отдела по сигурността в Столична община бяха предложени някакви мотиви за това да се смени маршрута. Ние предложихме алтернативен, устно той беше одобрен, но ето, че документа, който излиза от общината, не се съобразява с това, което ние сме говорили. Това е изключително разочароващо и крайно некоректно при всички положения. Другата тема, която искахме да засегнем, това са политическите партии, както Моника Писанканева вече спомена. Тази година, струва ми се, за първи път ние изпратихме покани, реално покани към български институции, релевантни към темата, като например Комисия за защита от дискриминация, Омбудсмана на Република България, Социалното министерство, Правосъдното министерство, т.е. институции, които би трябвало по теория да имат отношение към правозащитността. Сравнително идентична покана изпратихме до български политически партии, не всички, разбира се, те са стотици, но основните, парламентарно представените, разбира се, и основни партии, които участваха в европейските избори. Разбира се, тук категорично изключваме партии, които имат история и ярки изказвания, дори политически платформи. Вие знаете кои са тези партии, основани на социалното изключване на гей хората.
както и отявлено евроскептични партии, които обикновенно са и хомофобни в своите позиции. За съжаление, нито една институция, включително кметът на столицата, не отговориха на нашата покана. Нашата покана беше за присъствие или поне писмо със становище за подкрепа. Изглежда българските институции и политически партии имат сериозен проблем в това да артикулират позитивни послания към избирателите и данъкоплатците, които подкрепят гей правата. Единствено, както каза и Моника, партията на зелените. В момента, струва ми се, имаме 3 зелени партии, да не се бъркат, става въпрос за политическа партия Зелените. И Българската левица, една сравнително млада партия, която обаче участваше на европейските избори. Още тогава, ако някой от вас си спомня, те заявиха категорична подкрепа спрямо някои основни положения, основни проблеми на гей-лесбийската общност. Единствено тези 2 партии изпратиха прекрасни писма за подкрепа. Повечето от вас би трябвало да си ги получили прикачени към поканите за днешната пресконференция, а те са и достъпни на уебсайта на София Прайд. Това е от мен. Благодаря. Бих искала да дадем думата на Марко сега, да каже няколко думи за филмовия фестивал, който започна изключително успешно в понеделник. Заповядай. Здравейте, аз ще бъда кратък. София Прайд Филм Фест се случи за 3-та поредна година и програмата тази година безспорно беше най-интересната до сега. 3 от 4-те филми бяха премиерни за България, те никога до сега не са били показвани. А 4-тият филм за първи път в историята на фестивала и за първи път, един от първите пъти в историята въобще на българското кино, беше български. Става дума за късометражния филм "Чест" на Павел Веснаков, който спечели много престижни международни награди и имахме удоволствието да покажем този филм на фестивала и самият режисьор Павел Веснаков беше наш специален гост и отговори на въпроси на зрителите. Фестивалът протече страхотно, въпреки дъждовното време се събраха изключително много хора. За съжаление обаче с нощи, когато беше последната прожекция от фестивала, времето не позволи тя да се случи и фактически филмът, който беше най-очакван и към който имаше най-голям интерес, това е Клубът на купувачите от Далас, един от най-награждаваните филми за изминалата година, с 3 награди Оскар и номинация за най-добър филм. Този филм никога до сега не е бил показан в България, дори на фестивали. И това щеше да бъде неговата първа прожекция. За съжаление тя не се осъществи, но с съдействието на One World Kino и посолството на САЩ, което осигури този филм за фестивала, успяхме да договорим нова дата и прожекцията на филма ще се състои на 25 юни от 21:30 в One More Kino. Това е лятната сцена пред НДК. В заключение ще кажа един любопитен факт. Тази година имахме щастието именно за този филм, Клубът на купувачите от Далас, да получим едно страхотно видеопослание, лично записано от носителя на Оскар Джаред Лето, който ни го изпрати като лична покана към българските киномани и въобще хората, които подкрепят каузата, да дойдат и да гледат филма на София Прайд. Това беше наистина страхотно, защото той е звезда от световна величина. И с това аз ще приключа. Тази година, както и през всички предишни, имаме активни организатори на антипрайд шествие и антипрайд демонстрации. Отново ще дам думата на Радослав, за да каже няколко думи в тази връзка. Някои от вас сигурно вече знаят, че в деня, в който ще се организира София Прайд, на практика, струва ми се, всяка година има и антипрайд шествие, контрадемонстрация.
Тази година много на пръв поглед организации се присъединиха. Организацията става основно във Фейсбук. Струва ми се, че са изпращали и съобщения до медиите относно провеждането на това, доколкото разбирам, шествие съчетано с концерт. Като това, което със съжаление ние констатираме, е, че в Фейсбук събитието, където всъщност се организира основно това шествие, тази контрадемонстрация, има изключително изобилие на призиви към насилие срещу София Прайд. Повечето от голяма част от организациите, всъщност, които участват, са неформални в това контрасъбитие. Много от тях носят абревиатурата СС в името си, знаете. Това са Шутштафел, шпицкомандите на нацистска Германия. Много от вас познават някакви неформални групи, които се определят като футболни привърженици или фен-клубове, носят тази абревиатура в своето име. Същите те застават в подкрепа на това антипрайд събитие. Там е Националистическа партия на България, за която българската прокуратура, знаете, излезе с отрицателно становище и тя така и не беше регистрирана, защото те сами оттеглиха своите документи. Там е Кръв и чест, международна български клон, основно действащ в Пловдив, на международна неонацистка организация. Там е Политическа партия Атака, очевидно не притесняваща се да се асоциира с такива групи. Там е Сдружение на българските футболни привърженици, чието публично лице е Елена Ваташка, миналата година призоваваше българските граждани да се въоръжават за съпротива срещу бежанците. Същата тя с мегафон беше при погрома над джамията в Пловдив. Това са хората, които застават срещу нас неофициално, разбира се, като изключим партия Атака и партия ВМРО-БНД с публично лице Ангел Джамбазки, който спечели място в Европарламента на последните европейски избори и който също призоваваше за саморазправа в случай, че българските власти не предприемат нещо срещу така наречените нелегални емигранти миналата година. Извън този случай, другите опоненти, разбира се, са традиционни. Това е Българската православна църква и Светия Синод, които тази година излязаха с едно доста меко, бих казал, становище. Говорят предимно за любов, но всъщност отричат любовта на хора от един същи пол. Друга година те са доста по-крайни. Искам да ви напомня, че през 2012 година отец Евгений Анакиев от един сливенски храм призова от страниците на вестник Стандарт срещу София Прайд да бъдат хвърлени камъни от всеки, който се счита християнин и българин. Тоест за него гей хора, българи и християни не може да има, а дори и да има, срещу тях трябва да бъдат хвърлени камъни. Не знам колко от вас си спомнят, но тогава София Прайд изпрати писмо до Светия Синод на Българската православна църква и ние поискахме от тях да се разграничат публично от всякакви. Без да конкретизираме този случай, защото имаше и други. Поискахме да се разграничат от всякакви призиви към насилие, бидейки те, Светия Синод на Българската православна църква, част от групата на опонентите на София Прайд. И те до ден днешен не са направили това. Колкото до призивите за насилие във Фейсбук групата на антипрайд шествието от събота, държа да отбележа, че аз като представител на Български хелзински комитет искам в случая да използвам повода да съобщя, че Български хелзински комитет е подал сигнал до прокуратурата за тези призиви и ние имаме искрена надежда, че разследващите органи бързо и ефективно ще си свършат работата. Защото тук не става въпрос, нека бъдем наясно, за заплахи персонални, защото аз не харесвам някого и го заплашвам. Тук става въпрос за заплаха към цяла група хора, за цяла една общност. Тя е равносилна на заплаха към българи, като българска общност. Тя е равносилна на заплаха към хора с тъмен цвят на кожата, като група на хора с тъмен цвят на кожата. Расистки, ксенофобски,
антирелигиозни подбуди. Това е и хомофобската мотивация. Така че ние се надяваме българските власти бързо и експедитивно да вземат отношение, не както в други случаи, като нападението, например, пред Баня Баша, което стигна в момента до Европейския съд по правата на човека. Тъй като българските власти не успяха да разпознаят адекватно дискриминационния мотив в действията тогава и не успяха ефективно да преследват извършителите на престъпни деяния в този случай. Надявам се този път те да постъпят адекватно. Благодаря ви. Връщаме се към темата за липсата на политическа подкрепа към София Прайд у нас и липсата на политическа воля за постигане на равнопоставеност на всички хора в България, включително ЛГБТИ хората. Ще използвам това, че ние имаме днес гост от Великобритания, за да обърнем погледа си към Обединеното кралство, да видим как при тях политиците са допринесли за сегашното състояние на обществените отношения, което Великобритания е страната с най-висока степен на защита на правата на ЛГБТ и хората в Европейския съюз, в Европа изобщо, съгласно проучванията, които всяка година се осъществяват на законодателствата на различните страни. И може би си струва да почерпим от чуждия опит. Освен това, доколкото днес чухме в един друг разговор с Майкъл, този процес на промяна се извършил сравнително бързо. Той не е отнел столетия, много по-малко години. Аз ще превеждам за Майкъл, тъй като той не говори български. Пропуснах да кажа, че доскоро той беше член на Европарламента, през следващия мандат няма да бъде, и като член на Европарламента беше председател на интергрупата за правата на ЛГБТ и хората в Европарламента. So the question that I open now is about the need of political support, and I mentioned about the quick changes which you have mentioned to have taken place in UK as a result of political will and political leaders who took this cause as their priority. So if you can say a few words about this, and I will translate. Yes. Thank you, Monica. I'm here, of course, to support Pride Festival, to support Sophia Pride, and to support the courageous work done by the lesbian, gay, bisexual, trans and heterosexual activists. Аз съм тук да подкрепя София Прайд и най-вече да подкрепя коража на активистите, лесбийки, гей, бисексуални, трансджендер и също така хетеросексуални активисти, които подкрепят това събитие. And of course to remind myself and remind others that diversity, freedom of expression, fundamental human rights, which means being yourself, are fundamental European Union values. Indeed, they are the values upon which the European Union has been founded. И също така съм тук, за да напомня на себе си, а и на всички останали, че многообразието и основните човешки права са основна ценност на Европейския съюз. Те са ценност, върху която се базира самото съществуване на Европейския съюз. И също така свободата на изразяване, той спомена между тези ценности. And so, if I have one message, my message would be to my fellow politicians. Ако имам едно послание, то посланието ми е отправено към моите, как се казва, fellow politicians, другари политици или колеги политици, да. Yeah, колеги. Колеги. And that is to say, support Pride. To the municipality, issue a statement supporting diversity. Because the celebration of diversity, the support of minorities in our society is an indication of how civilized we have become and how democratic we are. И това послание ще бъде: подкрепете Прайда към общината, публикувайте отворена подкрепа към Прайда, тъй като празнуването на многообразието е критерий за това колко цивилизовани сме ние като общество, колко сме се демократизирали и какъв напредък в това отношение сме постигнали. And if I look at my own experience in the United Kingdom, we brought about
enormous changes from 1997. И ако погледнем Великобритания, огромни промени се случиха от 1997 насам. And that was because politicians and leaders had the courage to lead public opinion, to change laws and to help change attitudes so that we could not only deliver equality, but make sure that equality was a reality for all men and for all women. И тези промени бяха резултат на усилията на политици, които доведоха до промяна на общественото мнение, на обществените отношения и нагласи. So, for the Pride organisers, I would say congratulations on what you've achieved. To my fellow politicians, I say I look forward to seeing you on Pride. If you're not here this year, I will be back next year. But join us, because we are on a march for democracy, human rights and equality. И така, посланието към моите колеги политици ще бъде: елате на Прайда, присъединете се към нас. И ако не го направите тази година, елате следващата година. Аз ще бъда тук отново, за да видя как заедно вървим към напредък в сферата на равнопоставеността, в сферата на уважение към човешките права и демокрацията. Merci. Благодаря ви. Всъщност сега имате думата вие за въпроси, коментари. Бетя, тъй като вие говорите за липса на политическа подкрепа, иска да ви питам, има ли сте идея да направите вие самите някаква политическа сила, която да защитава правата ви, вече да участвате като равни в политическия процес? Аз ще ви отговоря на този въпрос. Още веднъж Радослав Стоянов, Български Хелзински комитет. Равноправието, равното третиране на всички хора не бива да е работа само на една политическа сила. Това не бива да е някакъв монопол, който една политическа сила държи. Напротив, това трябва да е ценно за всички нас, защото ние живеем в демократично общество, или поне ни се иска да живеем в такова общество. Ако ние наистина искаме да постигнем нещо, искаме да постигнем един добър стандарт на живот, би трябвало да сме научили исторически урок, че това не е пътя на тоталитаризма, това не е пътя на ограничаване на човешките права, на свободата на изразяване, на предвижване, на сдружаване. Това е пътят на демокрацията, на човешките права и той трябва да е приоритет на всеки един от нас, на всяка една политическа партия, на всяка една институция. Това трябва да е нещо, което ние носим като знания, дори излизайки от училище. Това не трябва да бъдат неща, за които ни е трудно да говорим, които не можем да дефинираме или които са прерогатив на една отделна политическа партия. В никакъв случай. Георги Зелов, телевизия Алфа. България изповядва източно православната религия и тя се обяви твърдо срещу Прайда. Вие не взимате ли това под внимание? Вторият ми въпрос е: маршрута минава ли покрай паметника на Левски? Дали отново ще го оскверните? И третият ми въпрос е: колко ще струва този Прайд и как се финансира? Аз ще ви отговоря на първите два въпроса, тъй като за бюджета по-скоро Моника ще може да отговори. Аз само ще засегна темата. Не съм съгласен с предпоставката на първия ви въпрос, че в България изповядваме източно православие. Някои хора в България изповядват източно православие. То не е официална то е по религия. Конституция. Не, то е традиционна религия по Конституция. Традиционна не означава официална и дори да беше така, тя не може да се налага на всички граждани в една република. При никакъв случай има свобода на мисълта. Има хора, които принадлежат към други деноминации, има хора, които не принадлежат към никоя деноминация, така че няма рационална причина да третираме неравно, т.е. привилегировано само една деноминация. Още повече, че ние не сме като Иран, не сме християнска република или иранска република, ние сме република, т.е. светска държава и религиозните принципи не могат да диктуват работата на институциите, не могат да диктуват обществените отношения. Те са част от личната сфера и всеки може да преценява личното си поведение и постъпки спрямо тях, но само до там. Колкото до паметника на Левски, може би не сте слушали внимателно, ние не знаем все още окончателно какъв е нашия маршрут.
обжалваме този, който от общината, той не преминава оттам, този, който сме заявили, преминава оттам и зависи от решението на съда дали ние ще преминем през паметника на Левски. Но тук отново аз не съм съгласен с предпоставката, която вие поставихте във въпроса, че ние го оскверняваме. Това е абсолютно лишено от всякаква логика твърдение. И в този смисъл не мисля, че може да се твърди, че ние го оскверняваме. Колкото до бюджета на София Прайд има уебсайт, той е публично достъпен, просто трябва да напишете в Google София Прайд, ще откриете нашия уебсайт и там ежегодно обявяваме бюджета си. Колкото до неговия размер, Моника ще може да помогне повече. Благодаря. Тази година имаме рекордно нисък бюджет на Прайда, което не е повод за хвалба. Просто така се получи. Поради падането на тази изложба, която планирахме на булевард Витоша, в момента бюджетът е около 12 000 лева общо. Те се финансират от частни източници и един от донорите е Американско посолство. Но казвам един от донорите, имаме и други индивидуални и фондации като донори на Прайда. Размера на финалния отчет, всъщност финансовия, ще публикуваме след като мине събитието, тъй като до последно имаме най-различни логистични плащания, свързани с шествието и така нататък. Но никак не е голям този бюджет, за наше съжаление. Миналата година беше около 18 000 нещо общо. Пак публикувахме финансови отчет в интернет. Значи това изобщо не отговаря на твърдения, които сме чели в някои сайтове, че 300 и колко хиляди, 340 хиляди ще се похарчат за София Прайд тази година. Дано. Да, бихме искали да имаме наистина тази финансова възможност някой ден. Тя ще зависи, и ви призоваваме да дарявате. Да, в голяма степен от, точно така, зависи в голяма степен от подкрепата на обществото и на хората, които приемат равните права като важна кауза. Това е по отношение. Искам само нещо да добавя за връзката с православната църква. Всъщност, трябва да имате предвид, че ЛГБТ активистите бяха сред първите, които се застъпиха за правата на гей монаси, които бяха подложени на гонения до някъде поради свързаност на църквата с националистически, крайни, радикални групи. И в никакъв случай, разбира се, ние уважаваме традиционните религии в България, не само православната, но и други, които са традиционни за страната. Всички са добре дошли на Прайда. Ние не делим хората на източно-православни, западно-православни, мюсюлмани, католици и други деноминации. Всички са добре дошли на Прайда. И освен това, трябва също така да се каже, че ЛГБТ хора или лесбийки, гей, бисексуални, трансполови хора има във всяка една религия, във всяка една социална група. Така че, както ние приемаме традиционните религиозни убеждения на различни хора като нещо, което е част от нормата, така очакваме и ние да бъдем приети като хомосексуални, бисексуални и трансполови, като част от нормата. Просто така, широтата на тази норма трябва да се увеличи. А защо се опитвате да го налагате? Все пак традиционните не го правят. Ами вижте, аз точно това се опитах да обясня, че ние сме навсякъде, ние не налагаме нищо, ние просто съществуваме. По никакъв начин не налагаме това, което сме, а се опитваме да постигнем равнопоставеност, тъй като основна ценност на демократичните общества, каквато е и България, е именно равнопоставеността на всички хора. Тъй като у нас поради редица фактори тази равнопоставеност все още не е факт и все още има много различия в правата на различни групи хора, ние се опитваме да допринесем към този процес на изравняване на правата за групите, които представляваме. Бих искал да допълня и аз нещо относно тезата за налагането. Вероятно, много от вас са чували името на Мартин Лутер Кинг. За тези от вас, които не знаят, това е един легендарен правозащитник в Съединените американски щати, който се е борил за равното третиране на чернокожите. И както знаете, той е един от предводителите на един исторически, многомилионен поход до Вашингтон,
историческите снимки, от които са изключително вдъхновяващи за всеки един човек, който има отношение към човешките права и към гражданското общество и към демокрацията въобще. Да се каже, че ние чрез София Прайд се опитваме да налагаме нещо, каквото и да е, може би с изключение на някои демократични ценности, е равносилно да се твърди, че Мартин Лутер Кинг със своя поход до Вашингтон е налагал на белите хора в щатите да бъдат чернокожи, което, прощавайте, но е абсурдно. Аз имам два въпроса и 6 или БГНС. Първо да ни разкажете за самата програма малко, защото някъде прочетох, че Теди Кацарова ще открие Прайда. Ако има и други личности, които застават, ако може да ги споменете. Второто, което е по отношение на дискриминацията към хората. Какво правите? Променят ли се условията? Подават ли се повече жалби в комисиите за защита от дискриминация? Какво се случва всъщност в сравнение с други години? Разчупват ли се обществените нагласи или обратното? Ако може малко за това да ни разкажете. Благодаря. Първо ще дам думата на Илияна Димитрова, която конкретно отговаря за подготовката на концерта, с който ще завърши София Прайд. А след това ще дам думата на Радослав за втория въпрос. Здравейте от мен. Тази година артистите, които поканихме на сцената на Прайда, се оказаха много заети. Така лятото тръгна малко по-късно. Теди Кацарова ще открие концерта. Тя беше така много с страхотно удоволствие прие да участва в Прайда. Ще открие, дори ще кажа няколко думи на събралите се хора. С нея ще излязат и Александра Александрова, която е позната от България търси талант реалити формата. И мисля, че за първи път на Прайд ще има метал-рап група. Доста тежка музика. Да, това са музикантите от Crash Break, които също ще подкрепят Прайда. Концертът се предвижда да започне веднага след като шествието се върне на паметника на Съветската армия. И всъщност след него ще има и диджей, с който хората да се забавляват, да танцуват. Мисля, че е това за концерта. Нещо по-конкретно интересува ли ви за Теди Кацарова специално? Окей. Колкото до втория въпрос, какво правим? Първото, което искам да уточня и дебело да подчертая, че София Прайд поне от 2012 насам се организира от доброволчески организационен комитет. Т.е. това не е организация, която сама по себе си работи за застъпничество и приема някакви политики, има някаква дейност правозащитна сама по себе си. Това е група от много отделни правозащитници и организации, които сами по себе си отделно правят, имат собствени инициативи, имат собствени активности. За съжаление, трябва да отбележа, че по отношение на въпроса за това дали има повече жалби в Комисията за защита от дискриминация, за съжаление констатираме, че това не е така. Което означава, че самата общност все още не търси активно своите права или поне не разпознава случаите, в които тя може и трябва да го прави. Трудно е да се каже къде точно е проблем, но където и да е, той е комплексен и това означава, че ние трябва да работим и с самата общност. Означава, че в момента, когато от 2009 насам не съществува бившата георганизация Gemini, която беше единствената голяма организация, която работеше комплексно, както за застъпничество, така и за работа с самата общност. Сега тежестта на тази работа е прехвърлена върху много по-малки организации или върху по-общи организации, като Български хелзински комитет, които нямат фокус единствено и само върху гей-лесбийската общност. И в момента сме в това състояние на вакуум. Надявам се, че именно събития като София Прайд ще окуражат и ще вдъхновят много хора, които може би са и далеч от София и няма как дори физически да присъстват тук, които може би са обект на ежедневен тормоз, които може би нямат самочувствието да излязат и да кажат аз съм гей или лесбийка и не ме е срам. Но виждайки София Прайд, те ще добият този кураж и утре или други ден ще бъдат един ценен човешки ресурс, с който ние ще можем да работим към подобряване на положението.
Така че това е най-доброто, което ние можем на този етап да направим. Искам да подчертая, че към момента ние нямаме нито един открит български гей политик, а пък си имаме цял един тук от Великобритания. И съм сигурен, че тъй като медиите често проявяват много любопитство към това, има ли гей политици, кои са те, често са ми задавали този въпрос, едва ли не очаквайки да им дам списък, че имат въпроси много за това какво е да си открит гей политик и какво прави всъщност един гей политик, защо той е открит гей политик. Помислете и се възползвайте от възможността да зададете въпроси на Майкъл Кешман. Благодаря ви. Само да отговоря на първата част от въпроса. Ние не очакваме българските гей политици да се разкрият и това да бъде формата на политическа подкрепа, а както Радослав каза и преди това, очакваме всяка една партия да включи въпросите, свързани с равнопоставеността на хората с хомосексуална ориентация или трансполова идентичност в своя дневен ред. Така както се включват икономически, социални и други въпроси, ние някак си отсъстваме от политическото говорене. Нито една партия не споменава ЛГБТ и хората. Ето, наскоро имаше избори за Европейски парламент и направихме мониторинг. Да. И единствените партии, които изобщо са споменавали гей хората, са партии като Атака и други партии, които не се регистрираха като националистическата партия, но излязоха с такъв стейтмент, нали, с такова становище, че са срещу еврогей ценностите, нали, просто цитирам. Тоест, в политическото пространство съществува единствено заклеймяващия дискурс спрямо ЛГБТ хората. А позитивният дискурс, който трябва да утвърди, че те са част от необходимото многообразие в обществото, наред с всички други малцинства, и би трябвало да имат равни права като всички други хора, този тип говорене го няма. Никой не говори за това. И това е нещото, за което ние работим в момента. Не просто гей политици, а всички политици, или поне някои политици от партиите да застъпват темата за равноправието, включвайки ЛГБТ и хората в списъка на групите, които имат нужда от подкрепа. Втората част от въпроса беше към Майкъл, нали така? Примери. За промяна. Въпроса да ни разкажете малко и в какво се изразява политическата воля в Великобритания за равнопоставеност. The examples that I can give is that up until 1997, there was no equality for LGBT people in the United Kingdom. До 1997 нямаше равнопоставеност за ЛГБТИ хората в Великобритания. So, as activists, we worked with political parties and political activists to convince politicians of our arguments to change the laws in order to deliver equality for LGBT people. Като активисти тогава работехме с политическите партии, с политическите активисти и им предавахме нашите аргументи, защо е необходимо да се променят законите, за да се постигне равноправие за ЛГБТИ хората. And we worked with all of the major political parties because it was important that both conservatives, liberals and the socialists understood that these were issues that they had to deal with. И ние работехме с всички основни партии, защото беше важно както консерватори, така и либерали, така и социалисти да разберат защо е важно да се случи тази промяна. So we then proposed law changes to the Conservative government, and with the opposition parties, the Liberals and the Labour,
we managed to achieve a debate and a vote on an equal age of consent in the Westminster Parliament. И тогава ние предложихме една промяна в закона на консервативното по това време правителство и с помощта на опозицията, която се състоеше от либерали и Liberals and Labour. И Лейбър партията. Заедно с опозицията успяхме да постигнем едно гласуване, което беше за равна възраст за консенсуален секс. Нали това е консенсуален? Секс по взаимно съгласие, да. Еднаква възраст за секс по взаимно съгласие, за хомосексуални и за хетеросексуални. And at the same time we began to take cases to the national courts and to the European Court on human rights. For example, on succession rights, where one partner would die and the other partner would not get access to the housing. Another area, we took the case on the ban on lesbians and gays serving in the military. So we had a two-track approach, which was to work with the politicians and the political parties, and at the same time to go through the courts to get the courts to deliver pronouncements in favour of equality. В същото време водехме дела, както в Националния съд, така и в Европейския съд по правата на човека. Например, част от тях бяха за правото на унаследяване. Когато един от партньорите в хомосексуална двойка почине, другият да има право да унаследи имуществото, да има достъп до това имущество. Така че такъв тип случаи сме внасяли в съда. И също така забраната за служене в армията на хомосексуални. Това бяха другите дела. Така че всъщност нашата политическа работа имаше два основни курса. Единият работа с политическите партии и другият това, което наричаме стратегически дела, водене на стратегически дела. And so when a Labour government was elected in 1997, we had created the territory for the changes to happen, and one of the first things they did was to bring forward an equal age of consent, to end the ban on gays serving in the military, and now we have absolute equality. And we were so successful in winning the arguments that the British Conservative Party had to change its opposition and finally support LGBT equality. Hence the Conservative government bringing in the Equal Marriage Act. И така, до 1997 година, когато лейбористско правителство дойде на власт, ние бяхме създали основата за приемане на редица закони, за еднаквата възраст, за секс по взаимно съгласие, за отмяна на забраната за служене в армията и след това друга поредица от стъпки, която доведе до пълно изравняване на правата на ЛГБТ и хората. И стигнахме до там, че дори консервативното правителство смени своята опозиционна тактика и в крайна сметка консервативно правителство прие гей браковете. Нали, закон за гей бракове. And I have to say, for all of this, Britain is a better country. It's a nicer country, and people feel that they belong. And in society, when people feel that they belong, they're at their most productive. And we always said to the Liberals, Labour and Conservative, remember, you have voters who are lesbian, gay, bisexual. You have voters who are the parents and the friends of families of lesbians, gays, bisexual and trans people. Include us. And we're included. И всичко това направи Великобритания една по-добра, една по-хубава страна, в която хората, населението имат чувство на принадлежност. Т.е. те се чувстват, засили се чувството на национална принадлежност в следствие на всички тези промени, които направиха Великобритания по-хубава страна за живеене. И ние непрекъснато напомняме на всички партии, на лейбаристи, на консерватори, на либерали, че те имат ЛГБТ гласоподаватели. И че също така имат гласоподаватели, които са родители или братя, сестри или роднини или приятели на ЛГБТ хора. И те трябва да бъдат включени. И те ни включват.
And that's what we've been doing in the European Parliament for the last 15 years, so that even now, those on the right, the Christian Democrats, the Conservatives, increasingly support LGBT legislation and LGBT measures. We've won and we're continuing to win the arguments for equality. И подобна работа, подобна дейност вършим през последните 15 години в Европейския парламент, вследствие на което днес дори християн-демократите подкрепят ЛГБТ и равнопоставеността и политики, които са свързани с нея. И ние продължаваме да работим в тази посока. Още един въпрос. Кога за пръв път великобритански политици са обявявали различната си сексуална принадлежност и съответно как с времето, нали, се увеличава броя на хората, които го правят и как се приема това от обществото? Благодаря. When was the first time when a British politician announced publicly that he or she was gay? And... Да допълня, за пръв път ли значи само в България или е страната, в която господин Кешман участва в такъв гей парад, или го е правил в други страни от Европейския съюз? Right, the second question first. No, of course not. I've been to Latvia, Lithuania, and regularly to Bucharest, to Warsaw, Italy, Berlin, and of course Ireland, the United Kingdom. Да, виждам, че вие си записвате, т.е. няма нужда да превеждам страните, в които е бил, вие ги разбрахте. The first politician who came out, it was approximately 1985. His name was Chris Smith, and he subsequently became a cabinet minister in Tony Blair's government. In each of his elections, he increased his majority, and he is now considered a senior member of the British establishment and is Lord Smith of Finsbury. One of the first women to come out was Angela Eagle, again on the Labour benches. She became a cabinet minister, and again her majority in her elections increased. So they are the first that I remember. Това има ли нужда да го превеждам? Значи през 85-та е бил първият политик Крис Смит, който публично обявява, че е хомосексуален. Той по-късно е станал министър на кабинета, да. И в правителство на Тони Блеер, да. Тоест, получил е, така да се каже, прогрес в своята кариера, благодарение на своята откритост и честност. И за първата жена... which year was the first woman? She was, I think, in the 90s. Някъде през 90-те години. Eagle. No, there was one much earlier, but the most... I forgot her name, but Angela Eagle. Angela Eagle, някъде през 90-те. She became a cabinet minister as well. И тя също стана министър на кабинета по-късно. Така че не са имали негативи. Да, повишило е подкрепата към нея, да, на гласоподаватели. Да, а не обратното, точно така. Recently, I must go in a minute to meet some politicians, but in the European elections in Scotland, a British Conservative thanked the public for voting for him, and then he thanked his husband. The world has changed. I think there are now more openly lesbian and gay men in the Conservative Party members of Parliament than in the Labour Party, which brought about equality.
Даде пример как по време на европейските избори в Шотландия един британски политик благодарил на хората, които са го подкрепили и след това благодарил на съпруга си. И говори за промяната. Света се променя. В момента има повече като че ли открити гей политици в консервативната партия, отколкото в лейбаристската партия. Това е така символ на една голяма промяна. Voters especially adore honesty in their politicians. If you tell people who you are, they understand you, they will support you, and I think they will vote for you. Гласоподавателите уважават преди всичко честността на политиците. И ако кажеш на гласоподавателите открито кой си, те ще уважат това, ще се зарадват и ще гласуват за вас. Ако нямате повече въпроси, ние трябва да приключваме. Майкъл има и следваща среща. Последен към вас един уточняващ. Да. Като казахте за това, че гласоподавателите уважават честността на политиците. Правено ли е такова социологическо проучване в България? Допитване какви биха били електоралните нагласи? Не. За гей политици? Ами отговори. Ще бъде интересно да видиш. Това беше 2010. Значи, скорошно поне не е правено. Имаше едно проучване 2007 как хората биха реагирали. Това Марко може да даде малко повече информация. За съжаление не мога да кажа данни, не помня, но въпросите бяха как в каква степен бихте приели хомосексуален съсед, хомосексуален политик и от този тип въпроси, но за съжаление не мога да си спомня. Благодарим ви за участието.